Проблемите на българите, дошли да отдадат своята почит към Левски в Босилеград, започнаха още на сръбската граница. На контролно-пропусквателен пункт от Оманци българските граждани, между които и екипът на телевизия СКАТ, бяхме спирани, щателно претърсвани като престъпници и умишлено задържани за повече от час. За жалост, доброто желание на местните хора да отбележат годишнината от обесването на Васил Левски беше помрачено от сръбските власти, които направиха нещо безпрецедентно. Те забраниха честването, въпреки че тази година се провежда за 7-ми пореден път. И не само, че го забраниха, но и излъгаха най-нагло и безцеремонно, заявявайки на нашия външен министър, че в крайна сметка честване ще има, а на границата спираха българските групи, които идваха от вътрешността на страната, за да почитат паметта на Апостола, заявявайки, че честване няма да има. Преминаването през границата общо взето напомняше на преминаването на граница по съветско време. Тоест пребъркване на джобове, на лични вещи, бъркане в дамски чанти на жените, преравяне на цялата кола, буквално разглобяването и питането колко точно пари имаш, бъркането в портфейлите дори на хората. Единственото, което остана, беше да бъдат и събличани хора там. За първи път от 6 години насам отбелязването на годишнината от обесването на Васил Левски в Босилеград не се състоя пред паметника на Апостола. Причината – забраната на сръбските власти. То си едно официално писмо, в което категорично стои словото "забранява се". Значи ние го пазим това писмо. Чухме много слова и от министъра на външните работи, дипломатически разговори, и посланика на Сърбия е бил в външно министерство, и ред спекулации по темата. Нали? Може обаче да няма шествие, да няма слова, да мълчим, да положим цветя. Пак повтарям, делото и това, което Левски направи, не си заслужава по този начин да мълчим и да не говорим. Един най-велик човек не само за българския народ, но преди малко казах на полицаите от Сърбия и за сръбския народ. Той в Сърбия се много повече борил срещу турците за освобождението на сърбите от турското иго, а в България се най-много борил срещу българите, срещу българската народопсихология, която е нужна и днеска на всички българи. В знак на протест, честванията в Босилеград по случай 138 години от гибелта на Левски се проведоха в културния информационен център. С панихида и минута мълчание местните българи и стотиците родолюбци, дошли от цяла България, почетоха паметта и великото дело на националния ни герой. Въпреки поканата, събитието не бе уважено от най-важните български институции – Президентството, Министерски съвет и Народното събрание. Дойде единствено българския консул в Сърбия, който обаче не бе на границата, когато сръбските граничари спираха българските граждани и дори не допуснаха на сръбска територия да преминат кметът и областния управител на Кюстендил. Хубаво, че днес тук имаше един български посланник, хубаво, че днес имаше един заместник кмет. Аз много се надявам тези хора, когато се върнат в София, да не отнесат със себе си само протокол от срещата, а да отнесат със себе си празния паметник на Васил Левски. Тъй като тази ни среща трябваше да бъде пред паметника на Васил Левски, не тук. Тя е тук в знак на протест. И паметникът в момента е празен заради кордона от сръбски жандарми, който е отвън. Във връзка с подигравката с българската история и великото дело на Апостола, от ВМРО вече поискаха отмяна на посещението у нас на сръбския министър-председател Мирко Цветкович, планирано за понеделник. Културно-информационният център на българите в Босилеград бе строго охраняван от сръбската полиция, а всяко действие на българите, дошли да се поклонят пред подвига на Левски, бе зорко проследено и записано с камера. Паметникът на Апостола, символ на българщината в Босилеград, остана пуст до 14 часа местно време, когато изтече забраната на сръбските власти за провеждане на поклонението. Едва тогава българите успяха да поднесат своите цветя и венци в памет на Левски.